Още като бях курсант, поисках да стана преподавател, хареса ми преподавателската професия, избрах си по какво и в крайна сметка станах. Така че ако някой не е вярвал, че стана преподавател, аз му казвам, станах преподавател. Ето такъв съм вече 20 години, повече даже. И така, да започнем малко по-отначало от военното училище. Казах, това беше мой информиран, компетентен, надявам се, избор, на който разни хора в духа на онова време се опитаха и да попречат, обаче стана. В момента съм главен асистент в катедра лидерство, преподавам връзки с обществеността във военна академия и то вече дълги години, така да се каже, съм доен на тая специалност, защото курсове провеждаме от 1995 година, а от близо 5 имаме и магистърска програма, като първите 10 години бях сам единствен преподавател, в момента сме 4, което показва все пак, че моите големи усилия в областта на армейския пиар са дали резултат. По-различното е, че при нас малко трябва да влезе на въоръжение една максима, която иначе другите колеги обичат да цитират от други армии, от които сега се учим, че пиара е първия род войска, който влиза в боя. Или рода войска, който първи влиза в бой. Значи при нас няма мирно време, при нас няма лекции от преди 20-30 години, защото не е имало такава професия. Първо, в армията не се използва термина пиар. При нас е връзки с обществеността, що се отнася до НАТО и до другите армии, които английски понятия използват. Там се използва Public Affairs, което е различно от Public Relations. И това е специално направено, защото пиара в известен смисъл е доста опорочен като практика заради частните фирми, които твърдят, че по един същия начин могат да продават сапун, могат да продават и политик, като го опаковат добре като сапун точно. Това е класическият пример. Това е първата голяма разлика, т.е. ние работим за държавата, които сме Public Affairs или връзки с обществеността в армията, а не работим за частни структури. Второто е, че частните фирми могат да лобират и специалисти по пиар, докато тия по връзки с обществеността при нас и Public Affairs не могат да участват в лобистки дейности. Крайно време и хората в връзките с обществеността, както разбира се и психолози, сигурно и други в армията, да имат свои обозначителни знаци. Над 15 години говоря на началниците в Министерството на отбраната и преди това в Генералния щаб, сега щаба за отбрана, че трябва по някакъв начин ние да се открояваме. Ето аз от 89-та съм излязъл от поделение на зенитно-ракетни войски. Ето вижда се съответния вензел, знака, който прилича на сладолет, според някой в унийка. Но по нищо не личи, че аз преподавам връзки с обществеността или съм преподавател. Трябва да личи по някакъв начин. Също психолозите, виждал съм други армии да използват, например, букви от гръцката азбука или някакви явни символи или надписа PA, Public Affairs или нещо такова. Може да пише ВО, ако е на кирилица, но трябва да има нещо. Така че казвам ви, направете нещо. Трябва хората да имат идентичност, трябва да работят с удоволствие тая работа, но трябва това и да е видно за другите. Първо да кажа, че сегашното поколение е много различно и в течение на годините много се промениха аудиториите, на които в академията преподаваме. Тук много ми помогна, може би, опита, че аз съм бил преподавател в военно-въздушното училище в Долна Митрополия. 3 години, в които като отидох след докторантура, колегите, които бяха по-възрастни от мен като години, по-старши като звание, решиха, че аз първо трябва да преподавам в тогавашното сержантско училище. Може би имало някакъв друг елемент в това, не мога да кажа сега с течение на времето, но аз извлякох изключителен опит и полза от това, че преподавах на толкова млади момчета тогава. Опитът ми послужи, защото на тях вниманието им се държи изключително трудно. На 15 годишни младежи е много трудно да влезеш в главите и да им държиш вниманието дълго време, особено ако има 6 часа на ден или 8 понякога, както е сега. Така че този опит аз използвам и прилагам. В смисъл, че просто знам какво интересува съответната аудитория. Давам си сметка, че тя се променя. Това не са вече само офицери, не са вече само близки на военни, които са работили в Министерството на отбраната, каквито бяха първите ни студенти на възраст между 35 и 50 години. Сега идват директно от бакалаври на 21-22 години. Е типичният наш студент във военна академия. Тия хора мислят съвсем различно. И аз просто намирам начини да ги заинтригувам. По-голямото предизвикателство всъщност не е да привличам вниманието, ами да го задържам, понеже трябва да го правя цели часове и това изисква известна издържливост, подготовка. Ето, например, тук в амфитеатъра, където много обичам да водя лекции, тъкмо да виждат данъкоплатците как си вадим хляба ние, дали качествено преподаваме. И това се оказа една добра практика. Те идват, сядат, задават въпроси, даже външните хора задават повече въпроси от наши студенти.
Но иска да кажа, че се изисква да речем глас, изисква се издържливост, защото да викаш на открито място дълго време наистина си е предизвикателство. Що се отнася до конкретните методи, то обикновено ги избирам по степен на необичайност. Колкото повече е клише един подход или използван, толкова повече не става за мен. От тази гледна точка и тъй нареченото хвърляне на показалката, за което разбирам, че знаете вече, което е коронен номер. Всъщност той се използва в една лекция по история на пиар, за да покажа глупостта на едни хора в киното, които в един от филмите за Троянската война показват, че дървеният кон на правилната хейтите е бил обстрелван с лъкови и стрели, за да се види вътре дали има военни и дали ще дрънчат оръжия. Но стрелата всъщност носи много малка кинетична енергия и тя не може да раздруса едно такова масивно съоръжение. Всъщност истината е, ако изобщо това е вярна история, това е все пак литературно произведение, приписвано на Омир, е, че е бил хвърлен от жреца Лаокон, е било хвърлено копие срещу Троянския кон, което е тежко копие вече и може да раздруса една такава конструкция, за да се чуят металните оръжия на скритите вътре командоси. Тъй аз така хвърлям показалката по най-близката дървена врата, което стряска, ако някой си е позволил да заспи, което разбира се не се е случило, но така го казвам, защото по принцип е възможно. И който пък си внимава, той получава илюстрация на тая лекция, която помни за цял живот. Ето и вие сега за това питате точно. А за мен е по-интересно, например, да направя друго предизвикателство към студентите, да речем в част по кризисен пиар, или както се казва дисциплината управление на връзките с обществеността при инциденти и кризи. Трябваше да усложня естествено ситуацията, понеже говорим за инциденти и криза и затова междучасието помолих в кафето на академията служителката да настърже 4 големи глави чесъни, да ги постави в кофички под масите, под студентските банки, така че студентите 2 часа трябваше да слушат лекция при някаква страшна воня, което беше усложнената обстановка в случая, което обаче те не се доседиха откъде идва. Имаше най-различни предположения, но така или иначе ефектът беше постигнат, защото аз и продължавах да си говоря все същите работи по лекцията, обаче при вече усложнена обстановка. Така че следващите ми студенти на есен по кризисен пиар може да очаква да речем да пусна паяци, комари, мислил съм за жаби, за мишки, не защото една студентка изскочи веднъж чак навън на плаца от учебната зала, като видя мишка. Така че аз от сега всъщност проучвам възможността какви точно твари да пусна по кризисен пиар на лекция. Трябва и да се действа, всъщност не само да се говори за пиар и колко е способна българската армия, колко са кадърни българските военнослужащи. Сега ще го измисля в момента. Тук наблизо, да, това е мой телефон. Той е с антена. Това е антена, защото постоянно се налага да слушам някакви предавания по радиото и изказвания, но искам да се види на камера отзад, че има едно нещо, на което пише Спарта, от което някой прави имидж на една друга армия, чието сухопътни войски имат за девиз Молон лаве или елате не вземете оръжията, както казали спартанците на персите някога. Къде е тая обложка, къде е панела за българските телефони, за телефоните на българите военнослужащи, където да пише Люлебургас, където да пише Одрин или нещо, което българите са превзели, или Червената стена, нещо, което българите са защитавали някога. Къде е? Няма го. Това искам да има. Това направете хора от бизнеса, IT специалистите, художниците, рекламистите. Изградете идентичност на българина, помагайте на българската армия, защото армията и дипломацията са двете неща, които се виждат извън границите на нашата държава. Тя го заслужава и вие го заслужавате. Иначе обичам да пътувам при възможност. Пътувам с сина си, ходим по всички български планини. Общо взето много се радваме, че наново беше открит военно-почивния дом в Рибарица. То е чудесно място, особено за деца, защото е много хубаво оборудвана почивната база там, поляната, съоръженията, там пътуваме с приятелката ми също. Мечта вече звучи и далечен план, малко илюзорно за мен, тъй като вече опирам до една конкретна възраст юбилейна и не смея да мечтая. Освен това по зодия съм Козирог, а пък Козирози се поставят задачи. В момента, в който изпълниш задачата си, тя не може да е мечта вече и трябва да измислиш друга. Ако искаш да я постигнеш мечтата, трябва да я направиш задача. А що се отнася в личен план, разбира се, желая да съм здрав, желая да бъда обичан, да обичам и това е най-хубавото. Какво повече?